Много добри впечатления. Смятам, че попаднах това, което видях като реакции на изключително нормални реакции. Точно това, което се очаква от едни хора, които желаят. Yes, you did. Цени, пълно съдействие за dокументи и юридически съвет. За контакти град Варна, улица 27 юли. Karşımız reaksiyonu var. Siz hafif bir şekilde şöyle pozitif şeyler düşünmeye başlayın. Ya aslında onu demek istememiştir mi? Cresc în primii 3 ani de viață. Да не бягам от всеки спомен. А те прегърна. Fundamentari într-un sistem în care nu există competențe profesionale. You fall asleep. Deve pusă pleacă. Nu stați în rede. Новата генерация джаз-музиканти Аглея Канева, Ясен Гайзел, Калина Андреева, Борис Петков, Александър Иванов, Стефан Горанов, Недел Чунинов, Биг Бенд на Българското национално радио, гост-диригент Любомир Денев-Син и само нови композиции, създадени от младите автори за проекта Биг Бенд Джаз Академия. 29 януари, 19 часа, първо студио. Билети в рекламно-информационния център на Хаштаг човек. Говорим си откровено за фейлове, хейт, малки победи и големи мечти. Очакваме. La ce se deja ce se întâmplă la Să începi o nouă zi. Doar într-un apartament semi-mobilat. Iau niște zi de zi, păi niște bani de mâncat. Böyle midir yolumuz? Like a mantra on crack. Wake up, honey. It's time for us to see that you Efendim. хитове. Eurostat un deficit sever de resurse.
kullanmak. Bu şiddetsiz iletişim. Bunu ortaya çıkartıyor. Разхожда човек по улиците около женския пазар, може да види хора, които говорят на какви ли не езици. Andridis, cocktailuri fine și vinuri alese cu grijă se... You can't even talk. You smoke trees to help you sleep, and while you out getting stoned at 4 o'clock. Radio Impuls. Sau puteți împărți o prăjitură delicioasă de la cofetăria Colaj. Pentru momente dulci împreună create de Colaj. Începutul de an nou ar putea fi momentul ideal să scapi de mobila veche ce nu mai este pe placul tău și să te răsfeți cu una nouă de calitate de la Mobiliant. Mobilier de bucătării, dressing-uri, dormitoare, camere tineret sau recepții, atât pentru căminul tău cât și pentru spații comerciale, se găsesc. Suntem doar doi străini care... Music is the weapon of the future. Подавам ръка, поглеждаш така, сякаш всеки миг светът ще спре. Аз ти казах ела. Cabinetul medical al preotului și doctorului Cristel. Почва записването по акция Рано рани. По акцията всеки кандидат-студент може да запази своето една предпочитана специалност с гаранция от университета за по-късно записване. За информация primunivete.bg. Și 9 lei sacul de 5 kg. În același moment, на Българското национално радио ще съберем една сцена професионалните музиканти за народна музика на БНР. В тази махала, която ти си избрала, Където ще откриете в рекламно-информационния център на радиото и в мрежата на ивенти. Българското национално радио съдържи човек дошъл преди 30 на години от Солист оркестрант арфа, солист оркестрант Валдхорна и солист оркестрант първи цигулки в симфоничния оркестър на БНР. Повече информация за основните задължения и изискванията за вземане на длъжностите и необходимите документи за кандидатстване може да намерите. Warren Green va semna conducerea muzicală.
Часът е 16, новините на Радио Варна представя Жоро Бекяров. България гласува въздържал се за пълната забрана на... ANAF face un pas spre digitalizare, lansează o asistentă virtuală, se numește Ana, poate fi accesată, dar e în... Vă dorim tuturor nu doar să avem o audiție, ci și maximum de beneficii. Човек от Истанбул пък каза, че София е много красив град, че... În cadrul unei ședințe a coaliției desfășurate la Palatul Victoria. Comisii mai mult de 3 miliarde de lei nu... Örgütlerinin Suriye sahasından çıkmasının şartı konusu. Sonuç Tarihi Komisyonu'nun nihai rapor hazırlığında son nokta de testare și are deocamdată un set de încasarea impozitelor locale. În discuția de la... Скриха грабеж на златарско ателие в София, в квартал Сухата река, при който са били откраднати златни бижута на стойност около 340. То е било извършено на 15 май миналата година от трима маскирани мъже на 21, 25 и 34 години. Двама от тях са били осъждани. De 50.000 de semnături. Între timp, copilul de 13 ani a fost pus sub Деблокarea angajului. А прокуратурата иска постоянен арест. Предвиденото наказание от 5 до 7% s-ar opune unui astfel de demers. That's music. Пускай работа унии. Няма проблем да прекрачиш, да влезеш, да не разбираш нищо, да си говориш с галеристите, те да ти разказват. И е много интересно, и е много приятно. И една от създателките на галерията, Бояна Джикова,